Слава на Господа, брати и сестри! Добре дошли на църква, нека да се справим всички, да започваме с молитва. Добре дошли на служба и тази вечер. Бог да ни благослови, Бог да ни благослови всички вас. Нека да се изправим и да се молим, да благодарим на Бога. Той е верен, Той е силен, Той е мощен, Той ни обича и Той е този, който царува в този свят. Нека да му се молим. Боже, ние ти благодариме за всичко, което си направил в нашия живот. Благодарим ти за Твоята свята кръв, благодарим ти за Твоята любов, благодарим ти за Твоето мощно присъствие. И аз се моля, святи души, и да ни изпълваш с помазание, с сила, с радост, с насърчение, с надежда. И нека, Господи, Твоят дух да ни води и да се излива отново и отново тази вечер. Помажи събранието да гости всеки един от нас. Ние сме дошли да търсиме Тебе, Господи, и ние се радваме на Тебе и на Твоето присъствие. Така че Ти благодарим за всичко, което правиш в нашия живот, което си направил. И тази вечер се молиме, святи души, да минеш от сърце на сърце, да докоснеш всеки един, да го изпълниш, да го зарадваш, да разтовариш народа си от тежки грижи, мъки, притеснения, безпокойства. Молиме се за нашите врагове, за тези, които не ни обичат. Ти да ги докоснеш, Боже, Ти да ги благословиш с вяра, с надежда, да им дадеш сила от духът си, да им дадеш окуражаване, Господи, вяра, помазание, така че да повярват в Тебе и да се спасят. Благодарим Ти и тази вечер за всичко, което си направил в нашия живот. И всичко това молим и просиме в Твоето велико и мощно свято име. И заедно всички да кажем Амин. Нека да го хвалиме, брати и сестри, с песни, с отворени сърца. Отдаваме Ти помчи, чест и слава, и издигаме ръце към Те, обичаме Те така.
Ти няма
Let's go.
Само ти си гледе!
чека да разберете, слава Богу, разнесете. И вънната му носете, аз седим с нас, забрете. И сега да разберете, каквото му съберете, вято само издигнете. Никой не може да бъде против нас. Нали така, брати и сестри? Амин. Слава на Исус. Ако не е Бог, ние сме загубени. Ще те бъда сега, но има те и това.
Господа, свят, свят, свят е нашият Бог. Нека да се поклоним на Бога с тази чудесна песен и благодарим, защото Той ми дава живот и Той ми дава всичко, така че благодаря от все сърце. Ти, Господи,
които са мъж, слава на Исуса, сестри и братя. Господ е велик, имаме време за прославяне на Господа и за свидетелство. Бяхме на една чудесна конференция в Гърция миналата седмица. Ние, вие, които бяхте, знаете как изкарахме. Ако иска първо някой от хората, които бяхме, да прославят Бога или да благодарят на Бога за нещо, беше едно чудесно прекарване, което го пожелавам на всеки един от вас. Това е незабравимо прекарване, което се запомня за цял живот. Иска ли някой от групата, които бяхме, да благодари на Бога за нещо, да прослави Бога силно да те чува чак в Бургас? Нови неща. Например, осъзнах, че едва сега осъзнавам, че аз съм от едно християнско семейство и независимо от коя точка, в коя точка на света живеем, наистина ние сме от едно семейство. Там бяха от Англия, присъстваха от къде беше, от Румъния, от Гърция, от Испания, от Италия, от много различни държави. Общението, което беше там, събрани на едно място, беше наистина много силно. Имаше невероятно Божие присъствие. Нещо, което ме впечатли, имам спомен, че миналата година един брат от Франция с голяма болка призова да се молим за неговото дете, което го беше глухоняло. Но тази година той го прослави Бог за това, че детето ме се лъже. Слава на Господ, беше голямо чудо това наистина. Да, така, детето проговорило, прочуло и всички вярващи се молили в продължение на една година и той човека наистина прослави Бога, беше чудесно свидетелство. Благодарността му беше наистина много голяма, както и нашата. Да. Благодарим за преживяването, което беше там. Божието присъствие. Амин. Да, наистина. Ние винаги чувстваме Божието присъствие най-вече като сме на църква, разбира се. Но там, като има такова събиране на вярващи с определена насоченост и много песни, много хваление, Божията благодат е просто преливаща. Даже брат Борко ще ви каже, влиза в морето и не може да спе да пее, брат Борко, само песните. И каза, като дойде помазанието върху мен и не мога да спра да пее, и това е верно, защото Божието помазание и благодат е там, където са събрани вярващите заедно. Той е там, Господ е там и там работи. И там върши своите мощни чудеса, както и тук сред нас днес. Добре, някой друг има ли да благодаря от групата, които бяхме там на Гърция, да прославят Бога с нещо, нещо, което ви е впечатлило, ви е харесало? Има ли някой? Срамувате ли се? Там за шишчетата няма ли да кажете нещо, ми братите и сестрите? Направихме си един пикник на плажа. Само, че не през деня, разбира се, през нощта. Запалихме един голям огън, пееме си песни, печеме си там скари и такива неща и се радваме в Господи, беше чудесно преживяване. Просто всяко едно ходене някъде вярващите заедно е едно чудесно преживяване за твоя живот, което ще ти трябва за после. Така че когато някъде има такова нещо и ще има брати и сестри, които са на един дух, не говорим на хора, които връждуват и не се обичат, тези, които са на един дух и ходят някъде заедно, ще имат едно чудесно, благословено преживяване в Святия Дух. Има ли някой друг по принцип да благодари на Бога днеска за нещо, ако някой иска да прослави Бога, да? Когато му се доверяваме,
Е, благодаря на Бога, че Бог така по чуден начин ме благослови, че просто не вярвах това благословение, че дойде. Благодаря на Бога, получих едни финанси, които ми трябваха за тапети, за латех, за още там чувалчета, такова, което да направи. Благодаря на моя Господ за чудните милости. Това го казвам просто като свидетелство, дори за най-малките неща, когато се доверяваме на Господа, Бог прави чудо. Благодаря на Бога за дечицата ми, че са живи и здрави, че вас започна работа вече. Бог да му дава сили, Бог да му пада такива врагове, нали, че във всяко стадо, както има една поговорка, все от некъде някой ще чопка, Бог да ни пада от такива човеци. И така, нали, накрая вече за нуждата за Филипчо да се помолим. Радвам се за вас, брати, сви, че нали, вие отходихте и аз така да. Имах много това желание. Но Бог знае, аз искам от цялото си сърце и от цялата си душа Бог така да нареди за мен. Амин, амин, амин. Добре. Аз съм с вас. Добре. Може и да е по-скоро да дойдеш. Да. Между другото, тези, които си поръчате билетите за Бени Хин, те са готови, са в мен, даже са в чантата. Ако някой иска да си го вземе за вкъщи, да си го пази до септември месец, ще го дам. Ако който смята, че ще му загуби, нещо ще стане, аз ще ги запазя до тогава. Така че още септември може да се дигнем и да отиваме на конференция на пастор Бени Хин във Варна. Его къде е Варна, тук е на 400-500 км, това е нищо. Все едно тук до Лесно да си отишъл. Затова нека да се така активизираме. Разстоянието за вярващите не трябва да е проблем. Важно е да отиваме заедно и да преживяваме Божието присъствие. Тази година много такива преживявания. Знаете, сега бяхме в април месец в Пловдив на една чудесна конференция. Също бяхме много докоснати от Святия Дух и много насърчени и благословени. Или с други думи, Господ не спира да прави неща в нашата държава, за да може Неговия народ, не спасения народ, да Божия народ да бъде докоснат и да тръгне по Божия път и да се спаси. Някой друг има ли да изкаже благодарност? Да. Аз искам да благодаря на Бога за присъствието на Бога, когато тръгнахме за Гърция, че Господ ни благослови пътя на границата и на отиване, и на връщане. Благодаря на Бога, че наистина беше Исус с нас. Исках да благодаря на Бога за брат Томи, че така Бог му дава търпение, да не търпи всичките. Наистина, Бог да те благослови, братя, за това, което Бог ни дава такова пълно търпение. Аз викам, аз ако съм, не мога да търпя така, постоянно такива неща да... Наистина, Бог ти дава търпение, да не търпиш за всичко. И да не слушаш, наистина, Бог ти даде такова сърце. Някак си, не знам, циганско сърце си имаш. Бог да те благослови. Исках да благодаря на Бога. Благодаря на Бога за София, защото тя най-лен кандидатства детето в едно училище такова, където там даже с пари се влиза и аз викам, Господи, аз нищо не знам, предавам всичко в ръцете ти. Тя се изкара много добре, изпитите. Благодаря на Бога, че Бог помогнал, така я приеха там. С такова усилие София стигна там, това училище без пари да даваме, без нищо. Я приеха, слава на Бога. Благодаря на Бога за това, тя имаше такава вяра, казва, майко, аз ще влезна в това училище. Ами, благодаря ми на Бога за това. Чудесно, Бог да я реализира. Амин. Всяко нещо, което искате да постигнете в живота си с вяра, можете да го постигнете и не трябва да седим и да чакаме то само да дойде. Ние трябва да отидем и да си го завладеем и да си го постигнем. Всяко едно добро нещо, което ще помогне на тебе, на потомството ти, на всички такива, на вярващите около теб, ние можем да ги постигнем тези неща с помощта на Святия Дух. Добре, някои други благодарности имаме ли, да? Благодаря на Бога, Бог да благослови брата и
брат Доми, че много му помогнаха за желанието, че той отиха в Испания, той не можа да отиде. Няма му дава възможност. Но сега, благодаря на моите брата, да те изпуша. Бог и тебе да благослови, иди да отидеш с него другия път. Що не? Тиваш, той казва, да, аз съм с баба ми, върва и край. Както върва с инструмента музикалния, така върва с баба. Добре, слава на Господа. Няколко съобщения, брати и сестри, преди да продължиме. Значи следващата събота, не сега събота, дето идва, а следващата на 9 юни сме на водно кръщение. Има ли някой в момента, не са всички, защото някои са насам там и се обадиха, но някои от вас, които сте тук и нямате водно кръщение, искате да вземете. Има ли някой от вас? Независимо от възрастта. Ние в нашата църква не следваме религиозни принципи. На тая възраст може, на тая не може. Това са човешки измислици. Важно е човека да вярва в Бога или родителя вярва в Бога и иска да посвети детето си на Бога. Така че може да са малки хора, може да са големи, няма значение. Има ли някой от седящите тук, които искате другата събота, не сега, а следващата събота да вземем Господна, такова извинете, водно кръщение. Водното кръщение ще го направим в София, в Панчаревското езеро, заедно с църква Ново поколение. Те цялата църква ще отидем там и ние ще отидем заедно с тях. Тоест, още един голям пикник. Няма да е само водно кръщение и да си ходиме, ами ще останем целият ден на пикник, на общение, на спорт, на какво ли не с нашите чудесни приятели. Това са едни от най-добрата църква в България, ако щете. Най-така любовилната, нали? Църква има една от най-любовилните сърдези. От опит ви казвам. Значи ще тръгнем, аз ще дойда да ви взема тук с микробуса към 9 часа някъде, 10 часа трябва да сме там. Сутринта, да. Няма как вечерта да отидем, но ако някой иска вечерта, може да отидем на водно кръщение. Но сутринта се събираме и 10 часа сме там, пригответе се за цял ден. Вземете си разни неща, да си поставете неща за игра, неща за печене и за ядене. И там ще изкараме едно чудесно време, но това е чак на 9 юни. Не сега, да не дойде някой сега, в тая събота, на 9 юни. Тая събота ще имаме бригада в църквата и апелирам всички, които сте свободни, да дойдете, има какво да правим, да работим и да помогнем на нашето дело и на нашето бъдеще там, което ще продължи в Господа, като си направим молитвения салон. Така че това са така едни съмнително близки съобщения, малко по-далечни съобщения са това съобщението за ходенето във Варна през септември. Билетите са вече на лице. Тези, които не знаете, искате да отидете, има начин, ще ви обясня навънка, сега да не се бавиме, как да си вземете през интернет билети. Август месец ще ни гостува пастор Том Магуайер. Този пълнички, който помни, това ще е към края на август, имаме служби с него тук, на това място. Днес говорихме нещата. И благодарим на Святия Дух за тези чудесни гости, които ни изпраща от време на време. Сестра Йорданка е помежду нас за последен път, нали? В смисъл тази седмица за последен път. Можеш да кажеш нещо, ако искаш, силно да те чува там, даже отвънка. Да, беше приятно време прекарано с вас. Дай Боже да има повече такива общения и присъствия. Благодаря на Бог и изкарахме чудесно време в Гърция, в общение. И въпреки си заминал. И така, добре, ще се молим за тебе и за вашето служение там. Сега, колкото и да е хубаво в чужбина, колко и каквото и да ми говори, нали, аз съм обиколил почти целия свят и хубаво е, да, като видиш като турист, но вече като живееш там, нещата са по-различни. Винаги човек, който от България си мисли за България, нали така, да? Няма ден, в който ти да не си мислиш за България. И ти като си мислиш, че като си мислиш за България, ти вече си там. Да, защото ти душата ти е изцяло тук и си плануваш как вече като станеш пенсионер, пък шиваш, шариш из България и така нататък, което няма лошо. Но имате предвид, че Бог ни е избрал тук за тази страна, за да служиме на Него и на човеците, тук в нашата родина. Много е лесно човек да фане пътя и да отиде да организира живота си някъде там. Това е най-лесното нещо, защото всеки го прави. По-нелесното е да останеш тука
и да жертваш живота си в името на Исуса Христа, независимо дали ще имаш хляб или няма да има. Естествено, че имаш хляб. Бог обещава на всяка точка на земята, че ще те храни всеки ден. Няма да останеш гладен, нито жаден, нито гол, необлечен, нито без покрив и така нататък. Така че благодарим на Бога за тази възможност да се грижим и да се трудим за нашия народ и за нашите хора, които имат нужда от изграждане, нашите брати и сестри, имат нужда от поучение, ние вярващите имаме нужда да бъдем поучавани, да ни се каже кое е правилно, кое е неправилно. Сега бяхме там в Гърция, си говорихме много сериозни въпроси, които рядко така на голямо събрание може да се подигнат. Било въпроси за семейството, за брака, за кой имал право и кой нямал, нали, тия вечните въпроси. И така нататък, въобще неща, които са много полезни за изграждане на Христовото тяло. Вие всички вярващи днес, ние всички вярващи християни сме част от тялото на Исуса Христа тук на земята. Ти си една малка част, кажи на човека до тебе, ти си част от тялото на Исус. Ти не си кой да е. Знаете ли, че хората днес те са склонни да идеализират неща? Ако, примерно, четете в медиите, в интернет, слушате, ако някой намери нещо, значи намери ли от плащеницата остатък, от печатък от лицето на Исус, и вече такъв култ са го обърнали това нещо, защото парченце там от Исус или следват пък как му било лицето, брадата до тука ли му била или до тука била, катинарче имал ли или нямал. И всякакви такива глупоти, които в крайна сметка това няма да помогне на самия християнин в неговия ежедневен житейски път. Каква ще е картината и какво ще е лицето му? Най ще помогне личното ни общение с Исуса Христа. Ето затова това, че ти си част от тялото на Исуса, е по-ценно. Ти си парченце от Него вече. И това е факт, защото Той е жив. Той живее в нас, Той живее и извън нас. Ние живеем в Него, казва Библията. В Него живеем, движим се и съществуваме. Днес като вярващи ние имаме свободен достъп, брати и сестри, до Господа и до Неговото присъствие. Всеки един от вас има свободен достъп до Бога. Верно ли е това? Вече не е нужно някой да посредничи, за да може да те научи как да си общуваш ти лично с Бога. Бог иска да си общуваш с Него и ти трябва да започнеш да общуваш, Той ще започне да ти отговаря. И това е един прекрасен живот на едно постоянно общение с Бога и с Неговите брати и сестри тук на земята. Разбира се, като се общува с брати и сестри, някой път може да се наранят на гроба, така, но това не трябва да ви спира да общувате с Бога и да търсите общението на светиите, защото всички светии са несъвършени. Никога не очаквай, че светите и вярващите около тебе и църквите и всичко това са от едни съвършени ангели тук и те са вече с крила, па някои с по 3-4 крила, с 3 ореола така около главите им. Нищо подобно. Това са съвсем обикновени човеци, както апостол Павел проповядваше в Библията и на едно място те, като стане едно мощно изцеление, те помислиха, че Павел изцелява болните и почнаха да им принасят жертва и той какво каза там в Ефес и той каза, че ние сме, казва, подобно страстни човеци, както сте вие. Тоест човеци с подобни страсти, както и вашите. Така че ние не сме нито богове, нито пък ще станем богове. Разбираме ли го това, брата и сестри? Като един новото ви говоря върху това, което си говорим днес. Ние вярващите не сме богове. Верно ли е това? Да. Кажи на човека до тебе, ти не си Бог. Това трябва да го знаем, защото дяволът е лъж. Ето, ти си така велик, като Бог си ти вече. Пълни лъж, защо това е лъжа? Ще ви кажа защо. Ако ти си Бог, значи ти можеш за 6 дена да сътвориш Вселената. Какво можеш ти и аз днес да направим за 6 дена? Почти нищо не мога да направим. Една къща не мога да построи за 6 дена. И да, да едеш по 3 пъти, имат от това. Какво е това? То ядеш и излиза така, после това. Какво е това си? Това е едно нищо. Какво правиш? Значи ако ти си Бог, ти трябва за 6 дена да можеш да сътвори Вселената. Затова няма никакъв Бог, тук човек и друг невидим Бог не съществува, освен нашият всемогъщият Бог, невидимия, който е сътворил света. Разбирате ли колко е важно, че аз и ти сме носители на тази вест, на това Божие Слово, че ние вярваме, че Господ съществува. Най-обикновена вяра имаме, че Той съществува, ние общувахме с Него, ние разговаряхме с Него и разбрахме, че Той отговаря на нашите молитви, Той чува нашия глас,
Той изпълва нашето сърце с мир, с радост, с любов. Той дава успокоение на душите ни, благославени с всичко останало. Значи Той съществува. Амин! Кажи на човека до тебе, Господ съществува. И щом Господ съществува, ние вярващите в Него, кои сме, брата и сестри? Ние сме тези, които правим Господ да я видим днес. Амин! Ние сме вярващите, сме тези, които Той не видим Господ. Той съществува, но Той не видим. Ние правиме Господ да се вижда. Амин! Как правиш ти Господ да се вижда? Чрез твоя живот и чрез най-вече чрез твоята вяра. Чрез това, че вярваш, особено в трудната ситуация, ти правиш така, че Господ да се види след като направи чудо Той в твоя живот. Също така ние разказваме на хората, ние свидетелстваме какво Бог е направил за нас. Верно ли е това? Какви чудеса е направил, какво се е случило, как ни е помогнал, как ни е изцелил, как ни е насърчил, как е помогнал на нашите близки роднини и така нататък. Това нещо прави Господ да се вижда в този свят. Иначе ако нас ни няма вярващите, по целия свят ги няма, няма доказателството, че Господ съществува. Само това, че си в природата, не помага на невярващия свят да се убеди, че Господ съществува. Те гледат природата и казват, много е хубава природа. Значи, извънземните се е сътворили. Айде да търсим извънземните. И почват в трета глуха да отиват, да гледат космоса по звезди. А той тук, той в нас, разбирате. Има много лесна връзка с човечеството чрез твоята уста и общуваш с него. Амин. И като си говорим в този дух, най-лесно се разбира, когато си повярвал, когато се молиш, когато търсиш Бога, най-лесно се разбира, че Той съществува от лична опитност. Лично се молиш на Исус, общуваш с Него и когато стане чудо, някой направи това чудо. Верно ли е това? Чудото не става само. Ако ти се молиш и стане чудо, някой го направи. Този някой е нашият Господ и Спасител Исус Христос. Амин! Верно ли е? И така, ние ще продължим да си говорим за Святия Дух, както бехме започнали на Петдесетница в миналата неделя, сестри и брати. Това, което трябва да знаем е, че ние вярващите правиме Господ да се вижда. Когато хората гледат вярващите, да знаете, че Господ разчита на това те да видят в тебе Неговия Син, Спасител, те да видят Исус в тебе. Виждайки Исус в тебе, т.е. какво значи Исус? Те няма да видят буквално Исус с брада. Те ще видят един променен човек. Един човек, който вече не се зъби на другите, не се хапе с останалите, не дига скандали и панаири, не ходи да краде, не ходи да се убива с пияниците. И като видят тая промяна, това означава, че има нещо, това не е лесно да се направи. Другите не го умеят това, но ти го умееш. Как? Чрез силата на Святия Дух. Това нещо е доказателство в техните очи, че Господ съществува. Искат хората доказателство. Дай да видя нещо и ще повярвам. Ето го доказателство. Ето тези хора са доказателство. Как може да има 2 милиарда и 300 милиона души на земята да вярват, че има Господ? Това са милиарди хора, стотици. Само си представите какво огромно поле от хора, ако се наредят един до друг. Огромно поле, 2 милиарда души, може би на цялата територия на България, ако застанат един до друг, ще почернее цялата държава от такова количество хора. И тия всичките хора вярват, че Господ съществува, че Той е възкръснал. Трябва да си много вироглав и да си един човек на ината и на гордостта, за да искаш да се опъваш срещу тази истина, в която тези хора вярват. Освен това ти, като гледаш промяната на техния живот, виждаш, че те са променени. Това са били хора, които са били в грехове, които са ходили да, както казахме, да блудстват, да крадат, да правят мръсоти. Изведнъж това е променен човек. Кой го промени? Как става така да се промени? Едно от най-невъзможните неща в този свят е човек да се промени. Всичко друго е възможно. Бил си беден, възможно и ще станеш богат. Ще правиш неща, ще ходиш да работиш, намериш къде и ще станеш богат. Това е лесно. Но да се промениш от един чепат човек, ти да станеш едно агънце на Исуса Христа в характера си, това е най-трудното нещо на света.
Това нещо може да го направи Святия Дух в нашия живот. Верно ли е това? И вижте, най-големите проблеми, ако ще ти в семейство, всичко точно оттам идва, че хората не са променени. Хората са с тежки характери и продължават да са си с тях. И в какъв смисъл? Хората са инати, хора с така налагащо си воля, искат да си налагат винаги воля, да се тяхната воля да става в този свят. А най-добре е да става Божията воля в този свят, а не тяхната воля, на който да било човек. И така нататък, това няма да се спираме, но тази промяна е прави единствено и само Святия Дух, сестри и брат. Амин? Ти да бъдеш променен, да бъдеш ново създание. Как може да стане това нещо? Когато ти влезеш в общението и в присъствието на Святия Дух и започваш да живееш по Неговия начин. Амин. Имайте предвид, че всички вие като християни трябва да знаем едно нещо. Християнският живот не е достатъчно само да повярваш и да ходиш на църква, което е чудесно. Достатъчно е да се промениш. Това е достатъчно. Ако ти си промениш характера с помощта на Бога, разбира, сам няма да можеш. Виждате, че сам почваш да се бориш и не можеш. И изригваш, говориш глупости, нервираш се, и над проявява. И ти сам разбираш какви нощи имаш в твоята плът и в самия тебе си. Но с помощта на Святия Дух ти можеш да станеш един безценен бисер на Исуса Христа. Амин. Променен. Амин. Чист. Променен с чисти мисли. Амин. Ако човек не е променен, вижте, може най-лъскавият човек да се навлече лъсково с 300 гердани, с 300 красоти, прически, така да натичка. Ей, какъв свят човек. Не е възможно да е свят. Душите му на тези хора са пълни с мърсотия. Те само блуждаят мърсотия и гносотия. Затова Исус казва, че по-добре чистете вътрешното и ето всичко останало външно ще ви бъде чисто. Така че не гледайте никога на външното, братисти. Външното е лъс, той е измам. Той е даже фалш, той е лъжа, това е лъжа. Значи ако някой иска да ти се представи външно, че е нещо, то това означава, че той рекламира нещо, което няма. Той самия вътрешно е нищо. И затова рекламира външното. Нали така? Един пастор, ето казваше, най-некачествените неща в този свят са тези, които се рекламират. Хубавите неща, качествените неща, те не се рекламират никога. Те са си такива и всеки знае, че са качествени. Но когато си видиш, че нещо се рекламира много-много, това е фалшиво нещо. Затова го рекламира, защото никой не го ще. Разбирате, включително и за хората се отнася. Най-евтините неща и хората се рекламират. Високостойностните човеци, хората на Святия Дух. Някъде да виждаме Исус да направи една кампания, за да рекламира себе си, за да може Той, Неговото Божие Слово, което разпространява Евангелието, да достигне до всички краища на Израел, ако ще и до целия свят. Не. Мощните неща, истинските неща не се рекламират. Той отиваше и правеше това, което Бог му беше заръчал. Да отиде и да проповядва във всеки град и във всяко село. От тук нататък работата на Святия Дух да докаже на света, че това, което правеше Исус, беше 100% от Бога. И Святия Дух го доказва и до днес. Няма нужда даже от реклама. Стотици милиони хора вярват в Исус. Как става тази работа? Как може да вярваш нещо, ако то не съществува? Разбирате ли? Затова и аз ви насърчавам да мислим в тази посока, да нашите размишления да са много верни, защото постоянно света ни залива, нали виждате, брати, сли с рекламни, фалшиви неща. Даже човеци рекламират себе си. Не става просто никой тук. Става просто, ако гледате по мен, нали са си ни прически, ни коси, ни брати, не знам какво. Това, което много е лъскаво и се рекламира, това е фалшиво. Исус казва в Божието Слово, това, което високо се цени между човеците е какво? Мерзост пред Бог. Високо се цени. Излязва някакъв си хомосексуалист и вече гръмки думи на тут, поя, вече кой съм. Това е мерзост пред Бога. Какво друго се цени високо в този свят? Какво друго се... Богатството се цени много високо. Значи вижте колко е лъжлив човека и измамен. Като влезе един по-богат човек и ти знаеш, че богат, вече... Като влезе един сиромак, мириш ли? А знаете ли, че Бог точно обратното разсъждава? Точно обратното. Не се подмазвайте на богаташите, защото и те носят плът, и тяхната плът
не е от най-невмирисаните, нали? А Божието Слово се казва в Яков там, че ако ти кажеш на сиромаха, ти седни там, а богаташа седни тук на почетното място, ти тогава ставаш съдия, а един единствен е съдия и това е Господ. Бог еднакво ще спаси и единия и другия. Амин. Еднакво ще спаси и единия и другия. Между другото, така и напоследък известният човек, такъв успял в световен мащаб, този Стив Джобс, не знам дали сте слушали негови последните му думи в живота, и той казва, дали аз съм много забогатял и всичко това. Обаче осъзнах, че всичко това е гонене на вия суета. И се оказа, че най-скъпото легло, което имам сега, е болничното легло. И сега болен от рак умира. И негова мъдра мисъл отчетах наскоро, което ние също трябва да вземем от съвременници, такива е поука. И той каза следното. Имайте предвид, че като пътуваш в един самолет и можеш да си купиш билет за първа класа, един бизнес клас. Да, съм пътувал един и си път с бизнес клас и много е хубаво, наистина. Ти си на едно легло, път и огрижват постоянно. И може да пътуваш и във втора класа, която обикновена класа, седиш на седалката, бръмчи самолет и чакаш да каца. Когато дойде момента да кацне и първа класа слизат по едно и също време заедно с втора класа. Тоест, като дойде края, всичко е едно и също. Независимо дали в каква класа си живял тук на земята, разбирате ли? И той го казва най-богатия човек това нещо. И защо ви го говоря това нещо? Не че е лошо Бог да те благослови да имаш. Тук става просто ти да не летиш в поклонение към такива човеци. Това са грешници. Това са тотални грешници, непроменени. Значи святите човеци на Бога са тези, които вътрешно са променени от силата на Святия Дух. С променени характери, сестри, брат. Става ли ясно това, което говорим? Да. Амин. Ние трябва да сме убедени в това нещо. Защото нашата плът вече лети вече и сме готови да се поклоним на хора, които са антихристи. Които са в тежки грехове, обаче защото нали, те така имали две керемиди повече от нас, нали? Две повече и ние вече готови да им се поклоним. Не се поклоните на богатството въобще. Богатството е временно. Исус казва, че нали, небето и земята ще преминат, моите думи ще останат. Земните богатства са нещо, което ти и аз не можем да занесеме с нас в небесното царство никога. И знаете ли какво? Никой човек не може да си занесе богатствата там. Къщите на всички тук ще си останат тук завинаги. Верно ли? Някой да си вземе в небето, да сте видяли? Умря и с къщата е взелита към облаците. Ма за какво са ти буклуци, керемиди тук ни там в небето? Имаме чудесни, златни сгради, които Бог ни ги е построил. Той няма нужда да плащаш, да взимаш дългове, за да имаш къща в небето. Но не трябва тия буклуци тук. Земни буклуци, керемиди, вмирисани тухли там някакви или ще се вмиришат те първа от живота тук на земята. Какво искам да ви кажа? Нека да мислим за небесните неща, за Святия Дух. Небесните неща са новото създание, променение, християнски живот. Амин. Верно ли е това? Ние като вярващи трябва да имаме ценности помежду нас като църква и ценностите ни не да са външните неща. Разбирате ли, няма лошо ти да имаш много. Имай, нека да имаш, но трябва да са твоята ценност и да не са тези неща, както Исус каза на богатия човек, че вижте колко интересна история. Исус среща един богат човек, учениците са с него. Богатия човек беше праведен, честен, както четем там. И той пита какво да сторя, за да имам вечен живот. Исус казва, спазвай заповедите и така, Стария Завет. Защото те все още живееха в Стария Завет. И човекът казва, всичко това съм опазил от младостта си, но какво още не ми достига? Тоест, човекът знаеше, че нещо не му достига. Той чувстваше, че не е всичко това. Ма натрупах, нали? Това значи, че той не е откраднал нещата, които е натрупал. По честния начин ги е натрупал, не с далавери, с шашли. Същевременно е спазвал Божието Слово. И въпреки това чувстваше, че нещо не му достига. И вижте сега какво казва Исус. Исус му каза така, ако искаш да бъдеш съвършен, иди продай всичко, което имаш и раздай на бедните. И дойди
и ме следвай. Нали, слушали сме тези знаменателни думи. В тези думи е много съдържание, сестри и брат. Какво значи всичко това? Иди, раздели се с това нещо. Той си свади го от сърцето ти. Това да не ти е идол, да не ти е цел, да не ти е смисъл на живота. Извади го от сърцето си първо, т.е. продай. Исус не каза, дай ще ти заграба парите, не както говорихме и миналия път. Не, продай парите си в теб. Иди след това ги раздай, т.е. раздели се и с любовта към парите. И тогава дойди и ме следвай. Т.е. какво казва Исус, който е цар на човека, цар на живота, той разбира от всичко, той е цар на любовта, този, който най-много те обича и те днес. Той ти казва, че когато имаш всичките тези неща на този свят, ти не си съвършен тогава, въпреки че си ги натрупал, ти пак си не съвършен. Разбирате ли? Виждате колко убийства и колко неща стават заради тия земни, материални, фарчащи богатства. И сега всеки ден като пусне по телевизията, по нашата телевизия, това е сега гледаме хрониката на полиция. Всеки ден. Там сега са стреляли няколко души избити. Един обрал заложната къща, отрепали. Третия, не знам какво, отишъл на сън, че драг да се стреля с уния. Ние се превърнахме на бойно поле тук. Верно ли е това? Защо е това, брата и сестри? Защото от любовта за богатството, за другаване, тая любов ги е завладя, това са демони. Никой не се лъже. Най-голямото богатство е ти да имаш променен човешки живот тук. Защото това богатство ще ти остане и за вечността. Бог трябва да направи нещо в тебе, да промени твоите реакции, чрез силата на Святия Дух, разбира се, да промени твоя начин на мислене и да четеш, както каза Божието Слово, миналия преди две служби говорихме относно Святия Дух, да четеш там за плодовете на Святия Дух, т.е. ти да родиш плодовете на Святия Божий Дух. Амин. От това по-голямо богатство не съществува, братисто, от това по-голяма сигурност няма. Знаете ли го това? Просто няма сигурност. Разказах един случай за един емигрант български, преди години, отишъл в Америка, работил 20-ти години. Там в Америка станал жонглер и прави най-различни фокуси, трикове, почнал да прави шоу и вече много пари спечелил. И спечелил няколко десетки стотин хиляди и сега как ще ги носи, на това време не имало такива интернет банкиране и такива неща. И той отива и си купува един диамант, много скъп, значи, който нещо пари към 2 милиона долара струва. Тура си го в джоба и целият му труд тук в джоба, качва се на кораба и се прибира. И вижте какво нещо е живота, истинска история. И сега обаче дявола го изкушава пак. Това, че си богат, не значи, че дявола няма да спре да изкушава и да те унищожава, какво се случва и с него. Сега, понеже е много дълъг курса и там, часове, там няколко дена трябва да се пътува и той вече останал му скучно, тишъл на палубата сега и гледа и други хора, взел да ги различа, да им прави разни трикове и те го питали, ти кой си, аз съм, еди кой си жонглер, бре, ти като те гледаме не причаш, не, жонглер съм, ето вижте, изважда диаманта и им показва, това съм спечелил тук, чоба, 2 милиона. И те, и той сега вече изнервен, почва да им прави трикове и подмята диаманта, нали, подмята го горе, хвърля го такова и те всички, нали, чудва ги там и той се и занимава, пък и те е интересно. Обаче на едно място, както подмятали, понеже те били на задната палуба, какво кораба друснал и мръднал и той не можел да хване диаманта и диаманта пада в морето, в океана. Завинаги отиди диамант. Целият ти труд, вижте каква лъжа е. А ако ти си се трудил за плодовете на Святия Дух в теб, къде ти да отидеш, те са в теб. Плодовете на Святия Дух са нещо изключително полезно и приятно, сестри и брати. В Галатяни говорихме, това е което, нещото, което Святия Дух произвежда в нашия християнски живот. В Галатяни се казва следното, аз ще ви прочета малко Божието Слово. Само за секунда да ги отвориме. Така, това е 23 глава, т.е. 22 стих, извинете, на 5 глава, Галатяни. Плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие,
верност, кротост, себеопоздание. Против такива неща няма закон. А които са Исус Христови, разклали са плътта заедно с страстите и похотите и... Ако живееме по духа, по духа и да ходиме, да не ставаме щеславни, да не се дразним един друг, да не си завиждаме един на друг. Няколко стиха, но много важни за нашия християнски живот. Плода на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост. Вижте, това е най-големият диамант, който ти вече носиш в твоя характер, в твоята личност. Е, това е диамант. И да те убият, и могат да ти го вземат. Верно ли е? Те изобщо не го и разбират какво е това. А ето кой го дава този диамант? Това го дава Господ, Творец на света. Той променя твоето естество към тази посока. И където да отидеш, ти носиш един чудесен диамант в себе си. Това е характера на Святия Дух. Плода на духа е любов, радост. Ти ставаш човек, който където и ти да сложат, ти си пълен с любов. И хората казват, ако си след лоши хора, пече ти пак си пълен с любов, когато са лоши. Те са си лоши за себе си, те са си нещастни за себе си, но ти си човек пълен с любов. Любовта е най-голямото богатство тук на земята, да имаш любов в себе си. Защото като имаш любов, душата ти ликува. Това е като хляб за твоята душа. Като нямаш любов, ти на место любов идва омраза. Омразата е смъртта на твоята душа. Тя убива душата ти тотално. Разбирате ли? Затова се казва тук, че любовта и радостта са на първо място. Ние, вярващите, трябва да сме хора пълни със Святия Дух, значи пълни с радост. Не се оставите никога дявола да ви депресира, сестри и брати. Депресия. Чували ли сте какво е депресия? Няма ли някой да чува какво е депресия? Я да дигнем ръце. Добре, някой да не знае какво е депресия. Има ли такъв? Не знаете какво е депресия. Няма такъв. Депресията е страшна болест. Отчаянието и депресията е страшна болест. Някой от вас преживява ли отчаяние? Всеки ден дявола иска да те отчаива. За да може, когато ти си отчаян, един ден, два дена, третия ден, един месец, една година и накрая ти да си кажеш, няма смисъл да живее. Направо да се хвърля вече и да се самоубие. Ето за този ден някакво момиче се хвърля от 15-ти етаж тук в София. Това момиче не е ли било създадено да е щастливо, не е ли радост? От депресия, отчаяние. Той е дух, който ги хваща хората и той те държи като той е ксено, той пиявица ти смучи мислите. Той се хваща за мисли, той не се хваща за тялото. Ако е за тялото е лесно, ще го шляпнеш го, или ако трябва, ако ти яде пръста, ще отрежеш пръста, за да не те боли. Но той се хваща за душата ти и ти тегне депресия. А оправи се сам. Сам не можеш да се оправиш. Единствено чрез Господа и чрез гонене в името на Исус можеш да изгониш този дух от себе си. Никога не предприемай крачки към убиване на себе си, каквато е целта на този дух. Целта на Сатана е да убие целия свят чрез собствените им ръце. Няма душа, той не е плът, дявол няма плът, той е дух. Но той може да излъже хората, да ги накара да убият себе си, за да се самоубият чрез собствените им ръце. Как? Основата е депресия, отчаяние. Нищо не става от теб. Вижте, виж, никой не те харесва. Ти не ставаш за нищо. Той ти го внушава в мислите. И ти вървиш и ти до вчера се радва и изведнъж днеска нищо не става. Верно ли това? Не е верно, това е лъжа. Как трябва да го пребориш? Ходи на църква, общувай с вярващи, моли се на Исус, чети Божието Слово, слушай проповеди, моли се на колене. Господи, смъмрем този дух от депресия. Защо? Защото плодовете на Святия Дух, сестри и брате, са радост, любов. Ти ще кажеш, ама виж, че в другите няма радост, аз как да се радвам? Ти заради другите ли се радваш? Ти се радваш заради себе си, радвай се. Важно е в теб да има радост, верно ли е това? Това е както с парите. Че ли, кой си имал джоба 3 лева повече от теб? И сега това, какво ти топли теб? Важно ли ти да ги имаш, нали? За да можеш да си купиш баничка или там едно кило домати. Неговото си е за него, на нас това не ни интересува. Същото и тук. Важно е ти да имаш тази радост. Радостта е плод на Святия Дух. Амин.
когато Святи Дух да е влезе в един човек, той почва да работи в тази посока, да раждаш плодове. Вие знаете за едно откровение, съм изподелял, един вярваш сънува следния сън преди години и казва сънувам, че влизам в един магазин с плодове и зеленчуци. И той е магазин толкова заредем, витрини така. Няма никой на щанда, ама такива праскови. Само като ги видиш и почват течат лекитите, така от желание праскови. Пайни череши, пайни ягоди, грамадни, пайни пъпеши, дини, който е главен да запушва ушите. И изведнъж казва, аз гледам тия неща, ей, как ми се даде, оп, излиза магазинера, кой мислите? Господ Исус Христос, облечен като магазинер. И той е брат, о, Господи, но ти ли продаваш тук, бе? Да. А, Господи, е, от тези искам да праскам, много вкусно искам. И от тези ми дай, моля ти си, Господи, дай и от тези. И вика, той само ми се усмихва леко-леко и накрая ми казва, не мога. Е, Господи, как не можеш, ли ти си магазинерът тук си? Че както е магазинер, ако не даде кой? Не мога, защото имам само семената за тези плодове. Ти трябва да ги вземеш и да си ги посадиш в градината. И те ще се родят. И той се събужда човек и разсъждава. Семената, това са плодовете на Святия Дух. Господ дава тези семена в теб. И те почват да раждат чудесни плодове. Ти ставаш един прекрасен човек, плодоносен. Човек на радостта, не човек на мъката, отчаянието, скърбите и мислиш за, вече за орландовци там вече, как ще бъде, какво ще бъде. Такъв не. Ти трябва да станеш човек на радостта, човек на любовта, а не перверзите тия светски гносоти. Това не е любов. Това е търкане на плът. Това не е любов. Любовта е нещо, което гори в теб, той е голям огън. Това не е да се търкаш плътта и ще роди любов. Но той е магарите да го правя. Значи, това е нещо друго. Любовта е да обичаш Господа с голям жар и хората да обичаш. Хората да обичаш. Понеже общуваме тук с най-различни хора, слушайте хората какво говорят. Ако те ти говорят само срещу някой, който много лоши, много така, и само това. Това значи, че нямат любов към този човек и даже го мразат. И мразата кара човека да няма мир и да говори само колко мрази е никой си. Ако ти този човек го обичаш, ти няма да говориш нищо за него и въобще ти може да не искаш да говориш за него, но ти няма да говориш лошо, разбирате ли? Но когато сърцето ни е ранено, сестри и брати, и всеки е минал през такива периоди, няма лошо, Господ ще го изцели. Раненото сърце обаче ще те научи как да растеш в любов. Амин. Как да простиш. Любовта е свързана с прощението, с благославянето на човек. Ние говорим и ние вярваше се събираме да си говорим за една по-голяма любов от човешката. И днеска с човешката какво прави? Днеска се обичахме. Край. Е, това е човешката. Айде с друга, или с трета, или ти с друг. Така да. И това има животното го прави, това е нещо по-различно да направи човешката любов. И животните са така. Магаретата днеска, магарицата с това магаре, утре са другото магаре. След няколко седмици, те поне нямат закони по тези въпроси. Разбирате ли, докато ние имаме закони, Бог ни е дал, всичко трябва да е свято. И ние трябва да се научим, че любовта е нещо над тези неща. Да обичаш хората, ближни си хората, човеците. Но на първо място да обичаш Бога, това са свързани неща. Един човек ще го познаеш дали е бил дълго време в Бога и в Духа, ако този човек обича хората. Наблюдавайте. Ако този човек казва, аз съм много голем и вярваш, но той мрази на ръци, значи той не е в Бога. Защото Бог е любов. Амин. Не трябва нито един да мразиш, нито един никога. Или нито една сестра или така да. Никакъв човек. А ние, какво правим? Той ни подразни, почва. Гледай я тая. И почваме и трупаме сега набор от хора, които ненавиждаме. Нали така? Забравяйте го това нещо, братци. Всички сме били в този светския дух, който хара хората да се мразят. А като се мразят, няма живот. Защото живота е в любовта. Живота е в Исус. Казва Божието Слово. Казва, който облича брата си, препътва в любовта.
Там има живот. И колкото повече се научаваме да започнем да се обичаме все повече и повече, да се смиряваме пред Бога, защото това е заповед от Бога, обичай ближния си както себе си. Т.е. ти трябва да кажеш, аз трябва да изпълня тази заповед. Не само външно. Външно не. Външното е да се стравя, обичам те. И тая е такава лоша и зад гърба вече и всички фермани изкарваш. Не? Това не е любов. Любовта, какво казва коринтерински, като бяхме си говорихме в Гърция? Любовта всичко премълчава, всичко претърпява, всичко търпи. На всичко хваща вяра в 1 Коринтени 13 глава. Всичко премълчава. Лошото, има ли е любовта? Ако е няма любовта, тогава не се премълчава нищо. Като има любовта, мълчиш. Амин. Така казва Божието Слово. Исус е пример за това нещо. Дяволът чрез Юда Искариотски ще го предава на Господната вечеря, след малко ще го предава. Нали, нека да отидем в тази сцена за малко. Исус знае, че той ще го предава. Никъде Исус не каза на Юда да го хване и каже, ти кого ще предаваш ти, бе? Знаеш, като ти шибна един курс ще става. А? Някъде нас видяхме? Къде ще си трудно ти да ми предаваш? Знаеш, като те фрасна, какво става с теб? Исус пълен с любов даже към предателя. Това не значи, че той не го изобличи. Когато Исус беше пред Пилат, се казва Божието Слово, и Пилат сега, ти, кой си ти, бе? Ти цар ли си? Исус мълчи. Бе, ти на мен ли не ми отговаряш, бе? Ти знаеш, че имам власт да те пусна и имам власт да те, да те предам, да те разпъдам. Исус му каза тогава се обади. Ти не би имал никаква власт над мене, ако не ти е дадена от небето. Но по-голям грях има този, който ме предаде на теб. Тоест, ето го греха на Юдовия грех е по-голям от греха на Пилат. Какъв беше греха на Пилат, сестри брата? Какъв беше? Убиването на Исус Христос. Това е греха на Пилат. На Юда Искариотски, на предателя, греха е по-голям, отколкото да убиеш Исус Христос. Разбирате ли за какво става това? Сами Исус го казва това нещо. И така, връщаме се към Божията любов и към всичко това, което четем тук. Любовта на Бога в нас, плод на Святия Дух, радостта, плод на Святия Дух, мира, плод на Святия Дух. Малко ще поговорим за мира сега. Какво значи мира? Когато човек има дърво от ябълки, сестри и брати, дойде време за ябълки. Какво става в градината ти, ако имаш градина, примерно? Дървото се напълва с ябълки. Верно ли е това? Кой се радва стопанина? Всеки ден си гледа, тая, кое е червенка, хубавка, другата също, красиви ябълки, така. Кой друг се радва комшите? Глепа на тая ябълки, ти какви са хубави, ще влезем да ги оберем. Нали? Това е българско мислене, в чужбина никой не отива до косна, нали? Както иде. И едните се радват на ябълките и другите. Същото е с плодовете на Святия Дух. Ти като си пълен с плодовете на Святия Дух, ти се радваш. Кажеш, гледай как се промених, слава Тебе Господи, аз не мога да се промених, че аз съм лош човек, нервен, карам се, крещен, командора, всички командорчки, всички ли сме така, брати? Все обичаме да командорим и по нашето да става, а не по Божието, нали? И когато Бог те промени, Той те направи човек, който да следваш, да си послушен, да се водиш, това е съвсем различно. И тези плодове, като ги имаш, какви са те? Любов. Радва тебе, ти си пълен с това. Радост, ти си пълен с радост. Не може да обесърчи да те отчая вече, дявола от живота въобще. И ти си пълен с мир, следващия плод. Мир, какво значи това? Като се събереш с други човеци, които... Само не го намалим това, че много пръмчи. Като се събереш с други хора, какво носиш ти, какво носят те? Това се вижда. Като се събере двама души, не става въпрос, ние не говорим за земни материални неща. За съжаление, света е изцяло с материализъм. И се колат и се убиват за материалното, което е временно и те не могат да си го вземат с тях след смъртта. Тук става въпрос за духовните неща. Като се видиш един човек, какво носиш ти? Ти носиш спокойствие, ти носиш мир. Ако ти наистина пребъдваш в Святия Дух. Ти носиш радост и на хората им става приятно да идват да си
общуват с теб, тях им е приятно, си седнат и си прикажат, защото ти носиш мир. Те знаят, че ти няма да ги нагрубиш, па няма да ги похулиш, па няма да ги сръчкаш. Е, може малко да ги поскастиш, нали, но пак ще ги обичаш. Ти ще ги обичаш, всеки си чувства това. Както децата, между другото, ние понеже ходим в много домове за сираци, сега декември също ходим 5-6 дома. И при децата това е абсолютен катализатор. Децата разбират много добре кой ги обича и кой не ги обича. Тях не можеш да ги преметнеш. Ако ще им занесеш една торба с бомбонче, те ще вземат бомбонче, но ще разберат, че не ги обичаш. Разбирате ли? Малките деца. И обратно, ако ти ги обичаш, те се залепват като магнит. Говорим за тия деца, сираците, нали? И другите, всички деца са така, малките дечица особено, защото душата на човека е създадена да чувства любовта, чрез която ще живее. Ами, всички ние сме така. Вече ние като поостарее малко и вече гледаш да се не показваш много си. Какво ще кажа? Той гледай какъв емоционален е станал. Много в любов се е отдал така, нали? Гледаш ли мълчиш, нали? Никой да не разбере. А пък то си личи. Това е друг въпрос, нали? Въпросът е следния. Какво ражда в нас Свети Дух? Тази любов, за която говорим, е радостта и Божия мир. Значи вярващия не трябва да носи нерви на другите хора около себе си. Това означава, че ти имаш мир. Ако ти се прибираш къщи и да речем съпругата или съпругата там, които живеете заедно, и ти си постоянно нерви, крещиш, пикаш, ми ти нямаш плодът на Святия Дух, мир, ти нямаш мир. Крещиш. И какво промени като крещя? Нищо. Ма ти крещя. Т.е. ти се грешава, защото крещението е грех. Библията казва, никакъв гняв, вик и хула да не се намират от устата ви. Гняв, в никакъв случай. Вик, да крещиш, това е дяволско. Хула, крамолничество, това не е от Бога. Но когато човек не може да се овладее, той има нужда от тези плодове. Тези плодове вече като са в теб, ти си част от този начин на живот, от този характер. Характера на Святия Дух. Верно ли е това, брат? Разбира ли се? Амин! Значи, нека да го знаем. Ние ще говорим и другия път за плодовете на Святия Дух. Святия Дух е този, който иска да посее в твоето сърце, когато влезе да живее след кръщението семена, които семена вътрешно ще те тикат към любов към хората. Вътрешно ще чувстваш потик, че трябва да се радваш, да имаш радост. Не може ти да не се радваш. Ти си баш на детето на царя на Селена, да е това най-мрачното от всички. Както обикновено децата на богатаж са най-големите киселачи, се ликотат и все такива несериозни и стават и пропадат. Говорим с този мащаб. Защото те нямат характер. Те са разглезени и разпуснати. А детето на царя на Селената трябва да е най-радостното дете. Верно ли е това? Даже ощете като слушате проповедници, които говорят мрачни проповеди. Все такива огорчени, хапат хората, обвиняват. Това нещо не го приеме, това не е от Бога. Защото Бог не е огорчен от нищо и от никой. Ти не можеш да огорчиш Бога. Но той да създаде света за 6 дни. Ти не си е някаква мъжичка, че го огорчиш. Той като дух не те няма, ако толкова го дразниш. Ти не можеш да го раздразниш Господа никога. Той е вечно силния, всемогъщия, ти не го познаваш, означава. Затова огорчените проповедници също са опасно нещо. Бягайте от такива. Само горчени, това е криво, това е лошо, разочаровани, от Зоя, от Тоня, това не е от Бога. Това не са плодовете на Святия Дух, това е плодовете на Святия Дух, е радост, мир. Ти трябва да носиш мир на хората, мир да носиш дома си. Амин. Естествено, трудно е в нашия свят да си в мир с абсолютно всички, но не е невъзможно, нали постижимо е. Следващ плод на Святия Дух, дълго търпение. Всички ние знаем какво е търпение. Верно ли е това? Има ли човек да не знае? Значи, твоето търпение трябва да се увеличи. Значи, до сега си търпял. Едвам си търпял, но търпиш така някои нищица. Сега трябва до край да ги изтърпиш. Как става да се увеличи твоето дълго търпение? Трябва да минеш през най-лошите неща, които са да изкарват из равновесие и те карат да си нетърпелив. През тях като минеш, ти ще се научиш рано или късно на повечко търпение. Защо ни е нужно търпение, братисти? Защото Бог е много търпелив. Много търпелив.
Добре, че ние не сме Бог, както си говорихме отдебе. Ние не сме Бог. Слава на Бога. Ние, ако бехме Бог, какво ще да направим? Веднага ще се разпоредим, нали? Той е да умре, тая е да живее, той е да умре, той е да смъртна. Той е и огън да падне, да ги изтрепи, както бяха и учениците, казаха, Господи, тие не ни приеха в Самария. Да падне, да кажем ли да падне огън от небето да ги изтрепи. Какво каза Исус? Вие не знаете на какъв сте дух, т.е. те не бяха на духа на милостта. Добре, че ние няма никога да сме Господ. Неговите чувства и качества са много над, но Той иска ние да станем като Неговите качества. Дълго търпение. Ма искам тази моите нужди, по-бързо да идвам. Не мога да чакам вече. Точно тогава трябва да се научиш да чакаш. Разбирате ли? Тя ще дойде. Ти чакай. Търпи, дръж. Защото това е едно от най-силните ти качества. Търпеливият човек не може да го събори с нищо. Никой не може да го прави. Той е много търпелив. Ти не мога да изкараш от нерви никога. А що не може да го изкараш от нерви, той е по-силен от теб. Точно. Амин. Така че ние всички трябва да станем такива. Исус беше страшно търпелив. Никъде не се казва, че Исус го изкараха из равновесие. На едно место Исус се разгневи, но то беше умишлено, за да разберем ние днес, че той ни търпи търговиите в храма и така нататък. Така че ще спреме до тук с три братя и сега ще се молиме за нужди. Нека да знаем, когато дойде Святия Дух, се казва в Божието Слово, Исус го казва, Той ще ви научи на всичко, което съм ви казал. Святия Дух ще ви научи, не някой друг. Той ще ни научи на всичко, Той ще ни напомни думите на Исус. Ще видите в живота си, че от време на време так сеща се думите на Исус. Откъде накъде сещаш думите на Исус, не се сещаш думите на Тодор Живков, да речем. Който отдавна умрял и червите и отдавна са пирували там. А ти се сещаш думите на Исус, защото Святия Дух припомня думите на Исус. Той няма ти припомни светски думи. Той ще ти припомни Божието Слово. И Той не е дошъл да те обвини. Той е дошъл да обвини света, но не и вярващия. Святия Дух може да те изобличи с любов, така че теб това, когато те изобличи, то право ти се прави. Когато той ти каже, не го прави това нещо. Ама ти каже, добре, Господи, съгласен съм. А когато дяволът те обвинява за нещо, ти се чувстваш виновен, но нямаш сили да постигнеш това, за което те обвиняват. Разбирате ли? Така че много е важно общението в Святия Дух, което целта на което е да произведеме плодовете на Святия Дух в пълен мащаб, за които ще продължим и следващия път да говорим. Съгласни ли сме? Ние трябва да ги произведем. По-приятно е ти да си човек на любовта, нали така? По-приятно е да обичаш хората, отколкото да не ги обичаш. По-приятно е да имаш мир. Естествено, че няма по-приятно от Божия мир. И ти да си във всяка ситуация пълен с мир. От това по-добро няма. По-добре е да си търпелив човек, отколкото да не си. Нетърпеливият човек е нетърпелив винаги. Всеки бързо всичко става, нека. То става веднага, но той пак ти няма търпение. Той е вътрешен проблем. Търпеливият човек ще има всичко на точното си време, ще има благодарност в това нещо. Кроткият човек, ще говорим другия път, се обознани и всички тези неща. Той е сестри и братя. Следвайки Святия Дух, Господ ще ви води към всичко това. Той няма да ви води към светските неща. Той никога, Господ, няма да ти каже, че материалните са по-скъпоценни от духовните. Няма такъв случай. Исус казва, всичко, което високо се цени между човеците, е мерзо пред Бога. Какво се цени високо? Какво имаш си? Кажи ти какво имаш. Имам това, това. А, аз имам повече. И вече почва да се надлъгва там, кой какво има, какво няма. Всичко това е мерзо пред Бога. Има нещо. А ти ако кажеш, аз имам други ценности, други скъпоценни, какво е? Имам мир, имам любов, имам радост. Плътският човек няма да разбере. Божия човек ще да разбере това най-скъпото нещо, най-ценното. Амин. Спираме до тук. Бог да ни благослови. Сега, искаме ли да предложим нужди, някои въпроси, нещо друго, ако има някой да казва сега и ще се молим за всички вас, както обичайно го правиме. Има ли някой с нужди? В нашата църква няма такова нещо. Особено нужди за изцеление и за такива неща. Няма човек, който да няма нужди, който да не търпи някакви трудности физически.
финансови. Няма срамно от това. И аз ще, ако разбера нещо подобно да става помежду, значи такъв човек горко ще се разделим за винаги. Да прави номера на братите си и сестрите си помежду тялото Христово. Разбирате ли? Чуеш, че еди кой си иска да си купи нещо да се моли, и ти да отидеш да го предлагаш, ти да го купиш под носа. И това не е братско, не е сестринско. Освен това, това е дяволско и то ще ти се върне на теб един ден. Този, който прави такива номера, то ще му се върне 100% или на него, или на децата му. Защото няма нещо, което копае гроб на другия, сам пада в него. Рано или късно този човек ще мине през страшни изпитния. Затова споделите си нуждите спокойно. Ако някой тръгне да ви осъжда за нуждите ви, ще си има работа с мен, ще се разбираме по кроткия, добрия начин, нали? Ще разбере как. Но най-добре е да се сподели нуждата, за да може човека, ние всички останали, да се молиме с цялото си сърце. Иначе в много църкви, поради такава причина, особено църквите тук в околията, поради това, че има хора, които са дълбоки в клюкарството, са с дълбоки корени, стане такива клюкари и всички клюки, за всеки знае. И като си каже някой нуждата, и те ходят и разнасят на нуждата, и хората не смеят да си кажат нужда. Докато при нас това нещо, ако го разбира, брат и сестри, просто няма смисъл този човек да се събираме с него, защото той ще унищожи. Значи, ако има една развалена ябълка, няма да е смисъл да слагаш при здравите, защото тя ще развали всички останали. Така че споделите си смело нуждите и ще се молиме за всички тях. Съгласни ли сме? Да. Добре, да. Тя да кажи, страданче. Добре, молиме се за Филипчо, със сигурност, добре. И другия месец децата ми си идват, Бог да ги благослови и пъти. Така също за моята сватче, нали, доста е болна, Бог да я изцели напълно. Добре, молиме се за нея. Други нужди, казвайте, имаме ли стрима? Сега, защо? Ние може да се молиме всички за всеки ден от вас и ние ще го правим първо, но по-добре да споделяте нуждите, защото виждате, тук се молим за един кой си, който ни присъства. Ако направим така да се молим за всеки един от вас, ще се моля само за вас. Но иначе сега, освен само за вас, ще се молим и за тези, които не присъстват. Нали така? Това е идеята, която записваме нашите нужди. Има ли други някои нужди? Да. За мъжа ми днеска беше на контрол някакъв преглед и му откриха малко висока за кърта. Добре, Бог да го изцели. Амин. Амин. Две години чакам един ремонт там за да местам ихта по другата страна, от другата на кухнята. Добре. Да си изпратим. Добре. Бог да нареди всичко. Да. Това не е толкова голяма работа. Не, ще се молиме усърдно, ще дойде ремонта. Амин. Готви пържоните за майсторите. Ще приготвам. Да. Добре. Някой друг? Няма проблем. Да. Малко ми се чува, има подеше нещо. Не? Добре. Как се казва сам? Ангел. Добре, молим се за ангел. Така. Други нужди имаме ли, брати и сестри, да? Продължаваме за Митко да се молим, Бог да го изцели. Предлагам брат Коце, той е част от нашето общество, от нашата църква и той продължава да мисли за нас, но той също да продължим да се молим за пълното възстановяване на неговите крака, защото той всичко е наред, всички изследвания са чудесни, обаче има някакви напрещени или нещо си там и не може да ходи добре. Да Бог да го изцели съвършено. Нека да се съгласим за него. Добре, друг някой се стрибрат, да? А не ли се това? Да се помолиме, да помолим семейство. Добре. Амин. Амин. Нека се помолим да подкрепим сестра Анелия. Ето ще кажа едно свидетелство, за да те насърча, че за Бога няма нищо възможно. Брат Христо го познава, ние бяхме в библейски институт преди 20 години. 20 години минаха. Слушай какво свидетелство. Един от преподавателите, казваше се Рибарчук или нещо такова, помниш ли, Русоляв, говореше със Святия Дух. Той беше със съпругата си там. Съпругата му е изключително красива. Американка, нали? Много красива. Наистина, като писа.
И той говори в момента за свят и до всички неща. И на вечер стана въпрос да задава въпрос и ние го питаме, добре, дете, скажете вашето свидетелство, как сте повярвали. И той, знаеш какво прави? Ето, тя е виновна. Аз не бях вярваш. Аз бях един голяйджия. Той живел в Нью-Йорк, заедно с нея. Намерил някаква работа по 100 000 на месец долара. Бизнес там. И вика, до толкова са пуснали, купили си къща на изплащане, няколко коли. Страхотия. Отделно вече с колегите, от такова разкелешване вече, качваме се на самолета, на обяд да сме в Париж, да обядаме в Париж от суета. Нали? Вижте ми кой се смисли. На другия ден ще обядваме в Амстердам. Е такива вече уливаници в разкошества. Моята жена вярваща, тя ходи на църква и се молила за мен, и се молила да предлага. Значи, за такива хора трябва постоянно предлага, няма да се отказваш. И виж сега какво се случва. Един ден до такава степен вече аз се бях заслепил вече от щеславие, от гордост, много пари. В Нью-Йорк даже си купил отделно някакъв апартамент. В Нью-Йорк небостъргачите апартаменти са някъде по половин милион струва единия. И той си купил отделно да си има такава тайна квартирка там за светски глупости. И в един момент взел да си мисли, бе, тая жена за какво ми е вярва? Аз ще зритам тук, да си уреда живота, да голяйски. И отишъл с приятелите си в Париж, пак на пиршества там. И това е съвсем съвременен случай. И в хотела през нощта останал, нали, да спи и през нощта сънува следния сън. Колко е лесно за Бога да докосне един такъв човек и от човек, който гледаше един парцал, който е извратен, нали, демонизиран, какво се случва после. За Бога е много лесно. Сънувам следния сън и изведнъж излизам от тялото си, отивам в ада. И се намирам в ада. Страшно нещо гори. Пищат хора, жестоко гледка, в момента е това. Ние сега си седим с вас тук, музичка, пеем си, слава Богу, в момента пищат там. Е такива, които не са се спасени. И аз съм там. И викам, леле, къде съм? Но това значи истина било това всичко. И още докато аз почвам да пища, и страшна агония, не може да се търпи, аз няма излизане, пада, не мога да излезеш, това не мога да платиш, да подкупиш вратаря, айде, не остава там, нищо такова не върви. Почна да вика към Бога и в един момент Господ пристига, взима го и го завежда в рая. В този, за цялата тая нощ. И в рая ни красоти, едно благодат, народ, красиво, песни, хвали се Бога. Той казва, тук е прекрасно просто присъствието на Святи Дух. И изведнъж се намирам обратно в хотелската стая и се събуждам. И аз тук се усета къде се намира и чувам глас тук отвън на ухото ми казва. Избери една единствена дума. Избери. Тоест ти избираш къде ще отидеш. И седа аз цял ден в стаята не излизам и звънат тия приятели. Айде да ходим да пием и бири. Да се там жени, да ходим по жени. Ходите, аз съм си той цял ден, излезал от света, мисли, кая се, моля се. След което, минала тая случка, прибира се в мястото, къде живее, при жена си, вече гледа по-различно. Нали, имаме едно ум, но не смея да й кажа, нали, всички тия неща, в последствие казвам. И изведнъж, какво се случва в живота? Изгубих изведнъж работата си. Край с пари всичко. Банките искат си тяхното, нали, апартаментите им всичко, това е на изплащане. И фалира всичко, загуби апартаменти, загуби коли, до такава степен, че няма къде да живеят. И той вече вика, фанахме се чуди, викам, бе, жена, ходи там в църквата, пита и там. И тя отиде при пастора, пита, бе, тук може ли с известно време, за кога останем, той остана без работа, няма къде да живеем. Е, тук в една стаечка и вика, църквата ни стана нашия дом. В продължение на 6 месеца сме живели в църквата и сме яли там от кухнята в църквата и ща вика, всеки служба, аз съм там, защото службите са заедно у нас. И се проповядва Божието Слово и аз слушам Божието Слово. Бог ме докосна, едно чудесно обучение за тия 6 месеца. Впоследствие Бог ме намерил работа и така Бог ме докосна. Тотално се промених, върнах се при жена си и сега с нея заедно мисионери по света.
Така че ще се молим за всички такива случаи. Добре, нека други предлагат други случаи. Да? Колета има нужда, нека Бог да реши по някакъв начин. За кое? Колета. Сестра ми Колета, добре, нека да се молим за нея. Други имаме ли сте, брата? Да? Някой дига ли друг? Да. За Станислава, изцелени за Станислава. Нека се молим и за Станислава, добре. Други? За всички работодатели, за моите. Амин. За всички работодатели. Нека се молим и за нашата държава. Защото имаме нужда от молитва. Най-вече за хората в нашата държава. Бог да ги докосне, да се дойдат до покаяние. Да почнат да станат не само да се покаят и да си отидат обратно в света. Да се покаят и да станат ревностни последователи на Исус. Да намерят Божието присъствие и да родят тези плодове на Светия Дух. Съгласни ли сме? Амин. За всички наши сънародници, било в България или в чужбина. Добре, други? Да. За едно момче, той е вярващ, казва се Карин, той е в Англия, някакви проблеми има, Бог да ги реши. Добре, молим си за Карин. Добре, други нужди, ако имате ни нужди за изцеление, Бог ги знае, да? За собствен дом. Добре, Бог ще те благослови. Не губете надежда, че Господ иска да имате собствен дом. Със сигурност. Значи, ако вярващият е мъдър, почва и усърдни молитви по този въпрос. Моли се, Господ чува, идва момента, когато ще жънеш плодовете на тези молитви. Но се молиш, искаш, постоянстваш, постоянстваш, както нас и вдовица. Дай ми правото. Дай ми правото веднъж, дай ми правото два пъти на съдията там, дето му казва, дай ми правото трети път, четвърти път, една година, две години. И съдията казва, тая ме измори, не мога да, като я вида, само ме призлява. И Господ, като те види, че ти пак се става нужда за дом, ох, моля се, дай ти дам половин милион да си купи дом, вече ти ме обръсна. Ама то е така. Господ е щедър, обаче има съпротива, дявола не иска да имате домове. Той иска да сме на палатка, като сирийските бежанци, така, цял живот. Искайте усърдно, постоянно и Господ е верен да даде. Добре, нека да се изправим всички други нужди с дигане на ръка. За плодовете на Святия Дух да се родят в нас безпроблемно, да не пречиме на Святия Дух да роди плодовете си. Господи, в името на Исус, ние сме в пълно съгласие, всички брати и сестри на това място, ние те обичаме, Боже, с пълно съгласие. Желаеме, Господи, напълно ти да изпълниш всички и най-дребни прошения, които са с нашото, от нашето смирено желание и сърце, и нашите недостойни сърца, Господи. Ние не сме достойни да искаме такива големи неща, но пък заради Исуса Христа и заради Неговата кръв искаме, Господи, всички тези молитви да получат тяхното разрешение. Молиме се за Николета, Господи, да благословиш нуждата й, да излезе от това тежко време, в което се намира, от това тежко изпитание, да е благослови съвършено. Молиме се за Филипчо, той също да излезе от бремето на зависимостите, бремето, Господи, връзките на Сатана, които го държат, да бъде развързан и стане ревностен последовател. Също се молим, сестра Василка, да е докосне с твоята огнена любов. Ето тя колко много те е обичала, Господи, показвала любов към тебе. Сега, Боже, тя е в трудност, в болести. Искаме да я развържеш от тежките заболявания, в които се намира. Молиме се също за брат Байрам съвършено да го изцелиш, да възстановиш огни и сили в него да дойдат, Боже. Силите на Святия Дух да дойдат огнено в него. Също благослови сестра Райна, възстанови напълно да нямат никаква захар и нищо, което извън нормите. Ние смъвреме този дух на диабет в името на Исус. За ангел се молиме също съвършено и целен. Молиме се за Митко, Господи, съвършено да благословиш Митко, да бъдат краката му тотално изцелени. Сестра Анелия се молиме, държиме в молитва, Боже, и ти знаеш нейното сърце, знаеш това, че тя не заслужава, Господи, такива мъки и изпитания, но ние се молиме да я помажеш със стройна сила и да й помогнеш да излезе от това състояние и ти да възстановиш всичко в нейния живот и да благословиш и детето й, и семейството й, и мъжът й, и всички да ги благословиш, да бъдат едно сърце, една душа и да те следват. Молиме се също така за
Станислава се молиме за нейното съвършено изцеление, за работодателите, за всички ние работодатели се молиме, тези, които имат нужда от добри работодатели, ти да ги промениш. Молиме се за всеки брат и всяка сестра, които имат нужда, вопиоща нужда от собствен дом, покрив над главата. Също се молим и за нашия молитвен дом. Нужда, нужда, Господи, представаме пред Тебе да благословиш нашия молитвен дом, да дадеш достатъчно ресурси да завършим всички ремонти, а и всички брати и сестри в такава нужда от дом, да имат достатъчно ресурси и да не се отслабваме, Господи, в постоянство, да продължаваме да искаме да се молиме и Ти да ни благословиш за всичко това, така че много нови души да чуят благата вест. Ние Ти благодарим, Господи, за всичко. Твоята огромна милост, всички останали нужди, нужди за изцеление, хора, които са били болни, смъмреме тези болести, хора, които, Господи, са в тежки изпитания, в отчаяние, депресия, смъмреме тази депресия, хора, които са в тежки проблеми, хора, които ни гледат сега през интернет, но са в тежки изпитания, докосни ги, прояви любовта им, Господи, с огромната си сила и милост, докосни всички брати и сестри. Дай едно голямо съживление, огнено съживление, единство на вярата и на църквите. Не допускай, Господи, хората от другите църкви да се делят, да се цепат, да се зъбат, да мъмрят, да клеветят, да коментират, да клюкарстват. Ние смъмреме тези демони в тях и ние се молиме да бъдат напълно свободни и развързани и да бъдем едно сърце и една душа. Ние Ти благодарим. Благослови всичките ни планови бъдещи ремонти, благослови хората от общината, хората от читалището тук и всички останали човеци, Господи, за Твоя слава се молиме, докосни ги, благослови ги изобилно в мощното име на Исус, молим и просим и това, благодарим и Ти, Господи. Амин! И заедно всички да кажем. Амин! Бог да ни благослови. Има чудесно присъствие на Святия Дух. Както винаги имало нашите богослужения, вече 22 години ние правим богослужения, живи, реални богослужения, за което благодарим на Бога. Аз направих една грубо изчисление, че горе-долу около 3500 богослужения сме направили за тези 22 години. Значи една служба нищо не прави, друго си е 3500 служби и небето вече е сред нас, нали така? Така че ние ще продължим следващите 22 години, още нови 3500 служби, може и повече, нали? Добре, нека да се молим за нашето дарение, да бъдем така финансово отговорни за Божието царство, което да се разпространява помежду нас. Господи, ние Ти благодарим, преумножи финансите на всички, които сееме семена за Теб. Благослови всички материалните им нужди, Господи, да бъдат тотално снабдени. Залей вярващите с достатъчно финанси да покрият всичките си домашни семейни нужди. Благодарим Ти, Боже, в името на Исус. И ще пеем една песен, сестри и братя. Thank you.
съм от 8.30 сме на работа в църквата. Заповядайте да помогнете. Имаме бригада за възстановяване на нашия молитвен салон. Всички сте добре дошли. Следващата неделя имаме водно кръщение, за което всички ще отидем заедно с пикник. Може да се поздравите. Божията любов и благодат да бъде с всички вас. Поздрави на църквата в Кипър. Бог да благослови сестра Данчи и нейният път. Амин.